Ви разкажа една история супер смешна от моето детство. Като тогава повечето на моята възраст, аз съм 36 годишен, моите набори си помнят как сме ходили в ваканции по селата, сме били лятните ваканции и имахме едно безгрижно детство. Този случай е много смешен, който ще разкажа. А то е, на село имаше една река, в която имаше много патици на най-различни хора, които ги пускаха да ловят риба долу и така нататък. И аз бях тогава малък и нямаше какво да правя. И викам, чакай да ги нахрана тия патици, ама слушайте сега, аз кога съм ги хранил тия патици. Дядо Бог да го прости, ходеше на борсата и човека се мъчеше, продаваше най-различни корнишони, капи, дини и така нататък. И в седмицата няколко пъти ходеше, 2 пъти. И след като идваше, и аз от джоба му дърпах по 10, по 20 лева и ходих в магазина и взимах луканка за патиците, които бяха близо до магазина в реката и ги храня с луканка. И слушайте сега какво става. Дядо отива в магазина и магазинерът вика, вашето момче е много богато, храни патиците с луканка. И дъртия тогава, като му подгони с една лопата. Много смешна такава история, поучителна. Да, знам, искал съм да помогна на тия животни, но чрез кражба сега го осъзнавам като по-голям вече. Това е било една голяма тъпотия, която съм правил.